Комплекс Роял се намира на първия етаж в общинската сграда на град Девин, между двата спа хотела Орфей и Девин. Ресторанта разполага с около 120 места, подходящи за семейни тържества, бизнес промоции, семинари и симпозиуми. На втория етаж са обособени 5 големи сепарета за около 20 човека, подходящи за по-интимни весели поводи. Менюто е изключително богато. Присъстват родопски национални специалитети, както и изискани ястия от европейската кухня. Работи се с пресни зеленчуци и екологично чисти меса. Разчита на собствен месарски магазин. Предлагат се качествени български вина и маркови вносни напитки. Обслужването е на високо професионално ниво. Барчето към Комплекс Роял е любимо място на младежите от Девин и на гостите от града. Разполага с 180 места. Менюто е като това на ресторанта. Лятна тераса опасва двете заведения. Роял предоставя на своите многобройни гости търговски комплекс с 7 клетки, парфюмерия, сувенири, луксозно бельо, бижутерия, младежки облекла и обувки. В непосредствена близост се намира банка с банкомат за удобство на посетителите. Любителите на еврофутбол имат възможност да правят залози тук, на място. За новогодишните празници предстои откриването на обновената и разширена дискотека. Комплекс Роял, град Девин. Всичко в услуга на клиента на приятелски цени. Хотел Брадърс се намира в един от най-красивите ни родопски градове